Aproveitei e nesse nome de um clip na grava Facebook, caso você Dungeon Rampage. E chega o curso é de grama, o meu é o teu. O meu é. Lisa, извинете за лага, ама не мога да го правя. И при тебе е пълно, човек. Ало. О, да. Еми, ако, ако искаш да... Вярно ще вярна. Добре. Аз друг човек. Добре. А, това, с това момче, което играе, то си има един брат, по-голям, казва се Пламен. Плами, кажи здравей на YouTube. Ще влизаш ли в света? Да, да. Добре. Благо. И да знаете, че може би утре или в други ден ще снимаме едно клипче на PvP на Майнкрафт. Не знам дали ще имаме ли, защото аз не съм играл Майнкрафт от оне ден. Вчера влязох за половин час в един сервер, обаче не успях да бъда на евента и съжалявам много за лага, ама за билъка за световно. Гле, гле, шет, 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 не може да се движа. О, майко, майко. Дошко е ай. Браво. Чакай, че на мен ми е забило. Хора, съжалявам наистина много за лага, ама трябва да затворя някой програма, пък няма как, защото с Bandicam снимам. А пък с... Кажете ми името, с Skype говоря, а пък с интернет играя за мобилен, за това някак. Много съжалявам наистина за лага. Когато може би лага се поправи, аз ще снимам пак на Dungeon. Това ще е ми първия ми епизод и да знаете, аз за първи път снимам. Изтеглих се преди няколко дни, обаче нагласях настройки, гледах лагове, такива работи. Дали имам. И както виждате, имам много лагове. Даже не знам. Даже не знам на колко живот съм. А, шет, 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 шет. Не. А, благодаря. Благодаря ти. Да, бе. И съжалявам за това да ти излезе току-що. Това винаги се бъгва така и докато играя на някоя игра и се ми излезе. И шет. Трябваше да съм сготвач, ама аз забравих. Не, че с него ще да ги убия, де, ама не щеш да направи нещо. Ей, с стрелеца, вижте ми оръжията. Това са моите оръжия. Може да се стопирате клипа, ако искате да ги гледате. Знам, че съм много слаби, но аз не играя много Dungeon. Играя и други игри в Facebook. Играя, ей тая игра, ето аз, Балистик, каза ми я на липаното и това е, горе-долу и сега на мен ми скочиха и не знам защото ме е забило, има убиха май. Шет, да, убиха ма. Това си иска бе една бомба, видях се. Не, чакай, що съживя. Ти са живи Люси, бе, човече. Да, стари са живи си тебе. Нищо. Няма работа. Аз си скъби вече. Имам 60 момички такива малки. Имах две големи. Имах две големи, ама ги скъбих. И знаете ли как лаги за Бога? Шет. Шет. Мрива, мрива. Ари, мрива. Шет. Шет. Пак ми е за твой. Шет. Хора, много съжалявам за лага. Наистина. Долго се е смях, мама. Не знае, че той, аз ако знае, че той ще стане... Аз няма да включвам Dungeon. Да знаеш, че ми е забил. И ме убиха. И за малко стопирам клипа. И здравейте, върнахме се отново и пак сме мъртви. А, добре. Пак сме мъртви и аз играя с стрелеца на Dungeon, купих си го. А пък моят приятел играе с Брадваря, а другия ми приятел играе с нинджата. Той струва колко струваше той, бе? Кой? Нинджа
книжата? За самурая ли говориш? Да, де е самурая. Аз не се сеща, ще погледна после. Свършва. Добре. Малко хил. Е, сега ще включим. И хора, може би клипа няма да е дълъг, защото... защото много не ми се снима сега. Сега е сутрин. О, чет. Благодаря ти. Сега си взема лъка и ще ги кърта. Ела ти ми. Чакай, ти са моите хора. Знам, аз не тръгвам тях. Уй, майко, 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 майко. Не ме, не ме, не ме, не ме. Шит, той е подгонил мене, плак. Извинете за псовнята. Но се опитам да убим. Да, ало, браво, бе, убихме го. Супер. И тръгваме напред. Сега тръгваме още напред с армията. Бача армията. О, добре. Лор, две, лор, две. Абе, аз в кой свят съм влязал, бе? Моя. Защото аз си мислех, че съм си умоя на последната страница. И човек си викам, ко става, аз да не съм си прецакал джунгиона. И зато им. Ох, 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 фак. Умирам, умирам. Шит. Хора, съжалявам, залага, може би този клип няма да го качам, защото много заби. И съжалявам много залага наистина. Да уточним, че не съм направил нарочно да ми забива. Моя компютър си е слаб. Много голяма работа. И само да ви покажа, ето това. Това е моя, нали, началната ми, това работния ми под. Това и това не е теглено от интернет. Това е на ОФС, Life for Speed. Моя приятел Плами и един негов приятел Никола от моето даскало. Направили са и тази снимка. Ми я пратиха. И да знаете, те, нали, играят в ОФС, харесва им, мисля. Нали ви харесва? Да. И тя е много хубава снимка и не ме питайте да я изпращам, защото няма да я изпратя на никой. Ами, горе-долу, стана хубава игра, само дето мен ме разкатаха. И Люско половин час се опитва да ме съживи. Идвам да ви съживя. Добре. Сам да си изпърля няколко стрели. Я, шет. Шет, отваря се. О, магия, аз се като някакъв магиосни човек викам. Шет, отваря се. Изведнъж, айде, отвори се. И съжалявам, отново залагах, хора. Просто този компютър няма оправене. Още трябва го преинсталирам, ама най-скоро няма стани. И да знаете, аз не си крия иконките, знам, че нямаме се приграте, много ясно. Те ни иконки, ай сега, няма да умрем за тях. Нали? Да. Ох, ох, шет, шет, шет. А другия път, аз ще снимам пак на... във Facebook игра. Ето се, живихта. Добре. Абе, стига сте ме били, бе. Ето, готов си. Сега пък ме им погнаха. Чет. Я не видим по един мърк заради мен. И утре, може би, ще снимам на PvP. Защото, шет. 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 Майко, защото не ми се играе много сега Dungeon. Е, играе ми се, дяма... Няма много пари, гледайте, аз обеднях, имах 100 000, ама ами, те си заминават и така парите, така на Dungeon. Да ви кажа. Оу, шет, ти го мразя. Да спре да ми излиза. Ало. Okay. А, така си. Кажи нещо и ти за клипа, де. А? Кажи нещо за клипа. Поздрави ютуберите, кажи хи на ютуб. Нещо, кажи, поздрави. Еми, не,